пирне, това удобно. Не помниш ли? Пиш се, разли, това така се. Ако само остана химия. Цеска. За 24 дни вече това е първият ден. Сега ми остава се. Ало. Да, аз съм. Въпреки от вода ти беше време. Знам съм искам от един ден. Аз съм на 14, тя на 13. Да, има план да ми оставят за мен. Войчо, тихо, говоря с 12, да разбираш ли? Потихо хора, не разбирате ли ви? Ако да ти гледам за това, да чакам да говоря. Да, не съм толкова притеснена. Улица Командона 43 Петърчев. Къща с черна вода. Благодаря ви. Благодаря, че дойдохте толкова бързо. Да, ето я попил това. Не знам защо това. Няма как вече да го защото не бива да пия колона. С тези звуци. Това е Войчо ми. Аз съм на 14. Това не е самият той. Той там ми звъни на видеочат, но аз не го вдигам. Не разбирам какво става. Не мога да се контролирам. Не може още на първи ден, защото че съм да изпира от това. Странно. Не може. Боже, сестрички. Боже, добре, че нека да дойде толкова бързо. Не знам какво става. Трябва да поспа. Трябва малко да поспа. Трябва да поспа малко. Трябва да поспа. Добре, че се наспах. Обаче се ми стигат. Не разбирам кой е влизал. Ние сме сами. Няма никой. Седите не знаят, че сме сами. Никой не знае как е заключено. Какво става? Защо във водата ни имаше отрова? Добре, че пих. Не се опитва да ми убие. Как ще разбереш това? Не знам. Много се снямам. Не може да дали. Стоя сама. Тя в линейката. Каза, че болница. Какво става? Защо не мога да се контролирам? Не знам какво става. Защо никога не се е случва това? Не мога. Нямаше никаква полза от смият ми. Никаква. Не знам, не мога. Не мога. Не мога ще се кажа. Не виждам. Боли ме. Изнервена съм. Тъжно ми е. Нервна съм. Не разбирам защо. Как става това? Какво става? Контролирай се. Не разбирам какво става. Какво става с мен? Защо съм така? Защо не разбирам? Защо съм нервна, тъжна, щастлива? Защо изпитвам всичко това? Каква съм аз? Защо отрова има? Сами сме. Добре, че вода аз не пих. Защо отрова има? Сами сме. Добре, че вода аз не пих. Не знам какво става тук. Няма как аз да знам. Каква тази отрова е? Кой опитва се да ми убие? Поточно. Сестринчки, дръжте, ще разгадая. Живей морето, ще разгадая. Отрова не пийте, ще разгадая. Дано вече в болницата си, ще разгадая и ще го върна. Аз не знам какво ми се случва. Аз не знам как да го преживея. Как не знам как. Аз не виждам, не чувам, не ям и не спя. Няма да виждам, да чувам, да ям и да спя. Докато ти не оживееш. Докато не е сигурно, че си жива. Аз няма да спя. Ало?
Как те любовят? Добре. Защо? Наистина ли? Вие се шегувате с мен. Внимателно се шегувате с такова. Се размислям какво става. Не е възможно. Не е възможно. Как става това? Не. Вечеря. Как знам? Че не го да е сега. В колата ветя. Това може да продължи години наред. Вечеря. Това може да продължи години наред. Вечеря. Не мога да знам аз защо, как се случи, защо точно на мен. Не мога, не знам аз това как се случи, защо точно на мен.